С нас са Таня Косева-Бошова, управляващ партньор в Parkland Developments, и Христо Илиев, изпълнителен директор на AG Capital. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че приехте поканата ни. Госпожо Косева-Бошова, вече бяха публикувани данните и анализите за офис пазара в София през второто тримесечие на тази година. Как пандемията от COVID-19 се отрази на този сегмент от бизнес имотите? Здравейте на всички зрители на вашето предаване. Пандемията, разбира се, през периода, в който не можехме да се движим, спазвахме много стриктно социалната дистанция и изолация, беше буквално замрял. Въпреки това, няколко сделки, и то знакови, се случиха. Мога да цитирам сделката, която Commerzbank направиха и наеха 3500 квадратни метра в един от новите офис центрове в София. Това е знакова сделка за компания, която влиза тепърва в България. По време на пандемията подписаха този договор и отварят голям център, финансов IT център в България, и наймат вече нови хора. В момента, след края на всички тези мерки, голяма част от компаниите, които, разбира се, въздържаха от действия, започнаха отново да водят своите преговори и разговори с наемодателите, и мога да кажа, че шока мина и голяма част от тях вече планират нормално своята работа. Господин Илиев, в последните месеци се появиха много песимистични прогнози за развитието на офис площите, най-вече заради явлението home office, дистанционна работа. Как ще се развива този сегмент в следващите месеци, предвид факта, че големи компании като Facebook, Google, Twitter, които налагат стандартите, позволиха на служителите си за дълго време да продължат да работят от вкъщи? Ние наблюдаваме целия пазар на Източна Европа, и не само Източна Европа, и всички останали държави, в които има сериозен аутсорсинг като бизнес. Това включително пионер в това е Индия. Така че това, което виждаме, е, че всички големи компании си спазват договорите за наем и си плащат наемите, което е изключително важно за собствениците на сгради и за банките, които са финансирали. Така че от гледна точка на обслужването на кредити не забелязваме да има някакъв проблем за момента. А по отношение на самите наематели, това, което виждаме, е, че в зависимост от това какво се случва с пандемията, те са доста предпазливи и затова препоръчаха на своите служители да работят от къщи, като за някои компании, най-вече американски, този процес е най-така твърд. А за останалите, примерно с българските собственици, там повечето компании не са излизали от офисите си. Така че в зависимост от това в сградата какви са наемателите, има различно присъствие на хора. Но това, което виждаме, е, че този процес се развива и трудно може да кажем днес какво ще се случи след няколко месеца. Генерално тенденцията е на завръщане в офисите постепенно, което е тенденция от една страна на самите наематели, от друга страна и на служителите. Госпожо Косева-Бошова, различни проучвания показаха, че и в България повечето IT и аутсорсинг компании, които са основен двигател на офис пазара, удължават възможността за работа от вкъщи на своите служители. От друга страна се появиха материали, като например в американското издание Wall Street Journal, в които се казва, че дистанционната работа води до предизвикателства и може би няма да се окаже устойчив модел. Как ще работим в бъдеще? Една скоба искам да отворя. Работата от къщи или от дистанция е практика в големите глобални IT компании от много години. Това не е новост за голяма част от тях. Сега по време на пандемията тя стана принудително част от нашия живот. Всички компании направиха това. Безспорно ще има по-голям дял на компаниите и на служителите, които ще работят няколко дни от къщи. Много, много малък е процента на хората, които биха желали да работят изцяло в къщи. И причината е много проста. Ние сме социални хора, независимо какви различни типове персоналности имаме. И най-вече от менеджерска гледна точка е много трудно да се управляват тези процеси на работа с хората, на обучение на новите хора, на интегрирането им към културата на една компания. И най-важното е създаването на продукти, на креативност. Общуването, комуникирането помежду екипите, в хората в екипи, не може да става по график на Zoom или на Teams постоянно. Може за кратък период ударно всичко го направихме, но дългосрочно спонтанността няма.
И това не вярвам, че може да продължи и да е 100% формула за всички. Господин Илиев, от мениджърска гледна точка, как протичаше комуникацията във вашия холдинг по време на двата най-тежки месеца от пандемията? Ние по същия начин имахме практика, работейки с най-вече чужди инвеститори, да работим онлайн. Така че това за нас нямаше голяма промяна. Просто продължихме да го правим същото, както с чуждите ни партньори, така и с българските ни колеги в България. Така че това не беше за нас голяма изненада. В същото време обектите, които строим, те не само, че функционираха по плана, ами дори имаме и обекти, които са готови по-рано от планираното. Така че от тая гледна точка не сме имали някакъв проблем. По-скоро от гледна точка на инвестициите, тъй като за този целият период от време цялата посока, целият интерес беше насочен към публичните компании, където има най-голяма реакция на пазара, отколкото към частните сделки. На още един фактор да се спрем, който влияе върху офис пазара, госпожо Косева-Бошова, изкуственият интелект и машинното обучение поставят под заплаха кол-центровете. В щатите, например, вече като се обадиш на кол-център, на големи компании не ти вдигат хора, ами изкуствен интелект. Това няма ли да се отрази негативно на офис пазара в дългосрочен план? Офис пазара се променя спрямо своите наематели и ползватели. Аутсорсинг, BPO услугите през последните години се развиха много в нашия регион, но се развиха по такъв начин, по който се предоставя допълнителна услуга, някаква знания, умения, ако ще финансови, маркетинг. Вече доста по-малък дело на компаниите, които просто са кол-център, който някой отговаря на въпроси на някоя домакиня, която не може да се пусне миксера. И целта на българския пазар, вярваме на всички компании от аутсорсинг индустрията, IT-компаниите, да създават продукт, който има value, който има стойност и не случайно тези сектори плащат, особено IT-секторите, най-добрите заплати в България. Хората са активни и създават продукт. А и в същото време имаме наематели, които самите техни офиси са в България или в Румъния. Така че това не е аутсорсинг на една компания международна, която да аутсорсва в друга компания в България. Това е една и съща компания, която е преценила, че възможностите на нашия пазар са по-добри, отколкото на други места по света. Така че те не аутсорсват в рамките от една на друга, а те аутсорсват в рамките на същата компания. Господин Илиев, ако изберим основните сегменти на имотния пазар, търговски площи, офиси, индустриални и логистични площи, хотели, жилища, кои са печеливши и кои са губещи от ситуацията на пандемия и защо? Така както казах, за тия няколко месеца, всъщност ние това, което може да следим, е основно публичния пазар на акции, на компании, които имат собственост на недвижими имоти по света. Тъй като частните сделки са намаляли съществено, ако говорим за инвестиционни сделки, ако говорим за апартаменти, които купуват частни лица, това е вече съвсем друг пазар. Но това, което виждаме, е, че акциите на компании, които притежават дейта центрове, са най-печелившите. Така че те са печеливши от пандемията. Също се отнася и до логистичните компании, тъй като логистиката изе много голяма роля от търговските имоти с увеличаването на онлайн покупките. Така че ако кажем кои са най-печеливши, това са двата сектора, дейта центрови и логистика. А кои са така по-малко засегнати, това са офисите и жилищата. А кои са най-засегнатите? Най-засегнати са ритейла, това най-вече моловите, не толкова много улиците. Хай-стрит ритейл, както се използва, и парковите, които дават възможност човек да отиде на пазарува с кола и самите обеми на магазините са по-големи. И също хоспиталите, които са хотели, ваканционни и друг тип забавления. Да разширим още малко темата. Опитите на България да се възползва от ниършоринга, от скъсяването на веригите на доставка, ще предизвикат ли нова вълна от инвестиции в индустриални и логистични площи в България?
госпожо Косева-Бошева? Аз смятам, че да, и имаме индикации от някои от глобалните компании, които вече оперират в България, че се опитват да привлекат вътрешно фирмени производства, които да се изместят евентуално в нашия регион. Отново връзка с голямата зависимост на световното производство от Китай. И докато при предишната финансова, глобална финансова криза, голяма част от компаниите прехвалиха в нашия регион, включително и България, операции за обслужване, както Христо говореше, за компании, които обслужват от България други офиси на същата компания, така сега се коментират доста активно производства да бъдат прехвалени в България. Така че за производство, за логистиката не сме, за съжаление, чак такава добра локация географски, за да станем център на големи логистични паркове. Въпреки, че има такива нови играчи на пазара. За да се развива логистиката, е необходимо или голямо потребление в района, или трябва много производство, или да сме на място, откъдето минават товарите от, в тая посока. Ние не сме в нито едно от тези правила, така че логистиката се развива най-вече в зоната, северната част на Европа, където са Холандия, Германия, Полша, ако говорим за Източна Европа. Така че трудно можем да сме силни на този пазар. Но така или иначе смятам, че най-лесно се местят офиси от едно място на друго. Пак не става за дни и за месеци. А вече тенденцията за производства, тя ще бъде в рамките на няколко години. По неофициална информация, в България вече са се появили международни фондове, които търсят придобиването на проблемни дистрес бизнес имоти. Очаквате ли да се стигне до такива сделки в следващите месеци, или българските предприемачи все още не са притиснати от негативните ефекти на корона кризата, от намалената бизнес активност? Госпожо Косева-Бошева. Да, има такива компании, които се интересуват от пазара. Това е добра новина в крайна сметка, защото все пак търсенето е винаги добро, независимо дали е в едната или другата посока. Смятам, че е равно още за такива сделки, защото банките направиха и отсрочиха по адекватен начин плащането на своите клиенти във връзка с проблемите с пандемията. Така или иначе, при сегашната вълна на строежи на офис гради, пък и на жилища, кредитната експозиция на предприемачите не е толкова голяма, колкото беше предишната финансова глобална криза. Така че пазарът от тия години стана по-зрял и предприемачите не са чак толкова много изложени на този кредитен риск. Въпрос на време е да видим доколко те ще бъдат притиснати от финансовите институции. След като свърши банковия мораториум, ли могат да се очакват такива сделки? Да, но трябва да мине пак време, защото това е въпрос на психология и, или отново казвам, не мисля, че има голяма кредитна задлъжнялост да се случи това. Това, което виждаме е, че този път банките наистина подходиха много разумно като партньори на бизнеса. Това даде възможност да няма корекции на цените, нито на жилищни имоти, нито на бизнес имоти за момента. И не виждаме такава тенденция, тъй като наистина не само в България, и по света има правят equity компании, които имат огромен ресурс, но те очакват много добри сделки. Много добри сделки означават корекции между 15-20%, които за момента няма, и затова няма никакви сделки. Така че очакванията са ни от есента да почнат сделки и ще видим на какви цени ще се случат, тъй като има и сделки, които бяха подписани преди пандемията и не са приключили. Така че по-скоро очакваме първо с тях да видим какво ще се случи и евентуално след това да почнат и нови сделки. Насочвам ви към друга тема. Присъединяването към валутно-курсовия механизъм ERM2 и в последствие към еврозоната винаги е предизвикало вълна от инвестиции в съответните европейски държави, които са приели единната европейска валута. Очаквате ли историята да се повтори в България или този път ще бъде различно? Госпожо Косева-Бошева? Когато това се случи, това би бил много добър знак за България и ще ни включи все пак в семейството на истинските, ако мога да кажа, европейски държави. И за финансовите инвеститори това е много добър знак. Независимо, че ние имаме валута, която е свързана с еврото, все пак валутния механизъм е много важен за България.
кога това ще се случи, дали тези инвеститори ще увеличат своите инвестиции в нашия регион, зависи много как се развиват техните инвестиции в глобален и европейски аспект. В крайна сметка тези компании и фондове оперират с огромни средства и правят диверсификация. Биха направили така в нашия регион, но това ще е добър сигнал. Господин Илиев, как ще се отразят на имотния пазар в България факторите ERM2 и еврозоната? Вашето мнение? И така или иначе и в момента използваме възможността за това, че имаме фиксирана валута. Но истината е, че това не се оценява достатъчно, тъй като това е една от причините, с която сравняваме България с Полша или Румъния, където също няма евро, а в същото време има много по-голяма ликвидност. Но най-вече очаквам да се отрази на лихвените нива, и то не толкова само на лихвените нива, колкото на целия пакет, с който банките финансират имоти, защото високото ниво на амортизация, която банката изисква, т.е. плащането на главница, това усложнява кредита и го прави непривлекателен, което очакваме да се случи с приемането на еврото. Така че инвеститора да плаща само лихва, а самата амортизация или главница да остане накрая. Това ще направи самите кредити много по-атрактивни и очакваме това да повлияе много положително на пазара. Има инвестиционни фондове в европейски държави, Германия например, които имат ограничения да инвестират в страни, които са извън ERM2 и еврозоната. Тоест влизането ни там означава ли автоматично, че тези фондове вече ще дойдат и към България? Това е добра основа за такова нещо. Много е важно какви други сигнали изпраща България като стабилност, данъчна стабилност, политическа стабилност и особено данъчна. Никой инвеститор не би гледал държава, която се водят постоянно публични дебати за промени и има нестабилност. Бизнесът иска предвидимост. Особено пък, ако говорим за германските фондове и компании, които гледат дългосрочно. И това е позиция за институционални инвеститори. Ние трябва да гледаме и частните инвеститори, тъй като виждате какво правят в Гърция. Те всяка година правят закони, които да привличат все повече инвеститори. По същия начин има такива закони в почти всяка държава. От друга страна, ние намаляме ДДС на някои продукти или на някои бизнеси, но всички съседи наши и голяма част от европейските държави имат правила, по които да стимулират младите семейства да могат да купуват жилища. Така че в една съседна Румъния до 90 000 ДДС-то е 5%. Като стоеност на имота. Такава политика има и в Унгария, има и в Англия, на много места. Така че ние този сектор сме го забравили изцяло. А господин Илия, вие често се срещате с чуждестранни инвеститори, които влагат в България или обмислят да инвестират тук. Притесняват ли се те от продължаващите близо месец граждански протести в страната? Изчакват ли някакво стабилизиране на ситуацията, за да пристъпят към конкретни действия? Истината е, че по време на пандемията, не само в България, но и на други места по света, независимо, че нямат протести, инвестиции няма. Така че, за добро или за лошо, не смятам, че в момента протести влияят по някакъв начин. Но така или иначе, те ако се задълбочат и ако продължат, и в това време пандемията отихне и инвестиционния климат се повиши, биха дали лош сигнал към всеки един от тях. И на финала, един въпрос и към двамата. В дългосрочен план, коя ще бъде най-голямата промяна в света на имотите, която ще настъпи в резултат на пандемията от COVID-19? Госпожо Косева-Бошова. Аз мисля, че търговските обекти биха имали доста така предизвикателства. Как да се адаптират и как да привлекат отново хората, как да балансират с търговията онлайн. Пандемията ускори много този процес. Тоест те трябва да са доста креативни, да вложат повече забавления, още повече от преди. В сферата на офисите смятам, че отново неща, които са били, са част от нас, са променят пазара и правят по-гъвкаво всичко. И нашите договори, нашите начини на работа, начина по който се движим и възприемаме работата. Офиса вече не прилича много на дом и дома почва да прилича на офис в някаква степен.
Господин Илев, вашето мнение, коя ще бъде голямата промяна? Аз си мисля, че голямата промяна идва от несигурността. От това, че много от нас преживяха първата криза, финансовата, като първа криза изобщо. И това, че разбрахме, че пазара не върви само нагоре. Според мен 10 години след това се случи нещо коренно различно, но пак, което афектира пазарите. И според мен от тук нататък и финансовите инвеститори, и частните лица, преди да инвестират, ще се задават много въпроси. За това, че могат всякакви неща да се случат и да променят нагласите. Така че трябва да бъдем още по-адаптивни и в същото време да правим това, което можем и знаем. Тъй като имаше една нагласа да инвестираме във всичко и да разбираме от всичко. Благодаря ви много за това участие. Да. Таня Косева-Бошова, управляващ партньор в Park Lane Developments, и Христо Илиев, изпълнителен директор на AG Capital.